хора, аз съм Рад Геймера БГ и днес ще снимаме на Майнкрафт оцеляване. Ще започнем нова поредица. Ще започнем поредица оцеляване. И света се зарежда. Така. Да видим къде ще ни спалне. На произволно място. Рандом нека. И къде ще ни спалне? Тук. С крави. Взех ачивмент. Ехе, пустиня. Дървета няма ли така? Няма. Чайте. Да. Ах, че. Залагвам. Добре, че съм софт файла. What? Всъщност... да, тук няма дървета. А, да, е там мене. Елпика е... Ще вземем малко санд, за да се развъждаме тези кактуси и пръчки. Ще се вземем от тези храсти. Ще не са полезни, вместо да се правим от дърво. Ще се взема 1, 2, 3 кактуса. И ще намерим овце, ще намерим дърво, ще ги убием и ще си живеем някъде. Където намерим къща, където си построим къща, там живеем. Само да се обера тук пустите. Добре, сега къде бях видял дърво? Не тук, да. Тук с дървото нищо. Да. Чай за много снимам. Така. Добре. Сега ще чакайте да се направя на Facebook, да се нахраня. Това не мисля, че е чит. Не знам, напишите в коментарите дали ви дразни това. Защото аз мисля, че не е чит. Но как така ще ви все пак. И напомням за този, който не се е абонирал, моля да се абонира. Така много помагате на канала ми. И дайте лайк нагоре, ако ви харесва клипа. Клипът мисля да бъде някъде около 6-8 минути. 8, най-вероятно. Следващият епизод може да бъде... Същият епизод ще бъде утре. Утре, т.е. да, утре. От каквото... Добре. По-нормално. Така. Сега да си крафтнем нещо. Най-важните неща. Така. Така. Сега. Да си подредим инвентара, така. Така. Добре, нека тръгваме. Чакайте. Така. Ще се съберем. Да, както да. Сега съжалявам за предния клип, дето имаше on сайт. Просто един приятел ми го изпрати и аз мисля, че не съм виновен аз, но както и да. Вие се решавате. Защото видях, че има 6 абониращи се. Едно нехаресване и едно харесване и няколко коментара, но както и да е. О, там виждам дървета. Супер. Супер, супер, супер. Супер. О, крави! Още по-супер. Ще вземем храна. Ще се набавим храна. Идеално. О, тук му ще взема ачивмента, за да убиваме накрая. Така. Сочни край.
Извинете, госпожо крава, заболя ли ви? Не, няма нищо е. Добре, както и да е. Не знам, клипа вече 5 минути. Кога станаха? Ето бе, овце. Добре, аз мисля някъде тук да се заселим, защото има много животни. В смисъл, ще са ни полезни за развъждане по-нататък. Добре. В смисъл, вижте колко много храна имам. Не е много, ама бива. Добре, толкова. Крави. Прасенца имаме тук. Овце имаме. Определено тук ще се заселим. И каква овца? Не ще я запазя, защото... Ох, как ми лаги тук. Чайте се оправя чмъковете. Така, айде. Омага, залагна. Фак. О, не. Омага. Добре, хора, сега ще стопна, докато пак започнем. Сега се връщам. И така, хора, клипа оправя го. Добре, нека започваме да играем отново. Сега, определено тук ще се заселям. Минчика. Идеално. Колец. Супер. Това е. Само, че... трябва торчове. Сега ще поиграем малко на Peace, защото не сме много развити. И когато, нали, разбирате ме, когато Orange, яко. Не, това е много добре. И, нали разбирате, когато се развием някакво повече, тогава ще станем на нормал или на хард, не знам, или на изи. Нормал най-вероятно, защото аз обичам нормал. Както и да е. Добре, това сигурно ще... Мисля клипа да го разделим на 10 части. Ще го кръстя... Не знам как ще го кръстя, то ще се види. Пак казвам, не забравяйте да се абонирате. Който не се е абонирал, да дадете лайк. И да се насладите на клипа. Не знам, аз го правя за удоволствие. Не за пари. Само да се знаете и така. Просто не обичам да снимам на Майнкрафт. Така. Айде бе. Не, чакай. Така. Добре, тук ще спрем епизода. Аз бях Радо Геймера БГ. Не забравяйте да се абонирате и чао!